Право да се борят за наградата ще имат спектакли на професионални държавни, общински и частни театрални формации, както и неправителствени организации с дейност в сферата на културата. Изискване е режисьорът да бъде на възраст не повече от 35 години. На младите хора трябва да се подава ръка, защото знаем, че младият режисьор в българския театър не винаги е приеман особено радушно, защото те имат по-различни, по-странни идеи. По този начин ние даваме гаранции, че един млад талантлив човек ще има две изяви в рамките на една година. Новоочредената творческа награда няма да има финансово измерение, каза още директорът на Русенския драматичен театър Орлин Дяков, но според него ще даде нещо по-ценно на заслужилият приза режисьор. Наградата на Слави Шкаров ще бъде плакет с неговия образ на грамота и твърд ангажимент на Русенския театър, режисьора, който е спечелил наградата, да направи в следващия сезон спектакъл на сцената в Русенския театър. През месец октомври всяка година в Русе ще се изиграват трите избрани спектакъла, реализирани в периода от месец септември в предходната година до месец октомври на текущата. Сред журито ще бъде дъщерята на Слави Шкаров, Ина Шкарова.